Ба, Иван, няма ли го? О, другари Орешков, забравяш ли? Ами аз се се каня, ама... Не си чистачка вече, а? А, ба, Иван го пенсионираха, мен ме сложиха тук, ама временно, докато намеря друг човек. И на пак чистя. Кадри няма, другари Орешков, кадри. То, ами... счетоводители, икономисти, прависти колко щеш, ама като опре до нас. Няма. То, ба, Иван, пак го взима човека. За по 3 месеца го взимат на година, да? Взимат го, значи? Е, как? Е, тогава довиждане. Хайде, всичко хубаво. Хайде, всичко хубаво. Ох.